Продължаваме разговора с журналиста Петър Волгин. След като минахме така през българската проблематика, мисля, че е важно и трябва да прегледаме какво е състоянието на Европейския съюз в момента. Нали, 2007 година всички ни убеждаваха, че ние влизаме в клуба на богатите и красивите и че повече така бъдещето, нали, историята свършва. Какво се случва с Европа в момента, особено с оглед на бежанската вълна? Имам чувство, че вече в Европа никой не знае какво прави. Ами тази вълна от стотици хиляди хора, може би ще станат и 1 милион в скоро време, тя всъщност не е причината за кризата. Тя е това, което разкри вече кризата и на най-невярващите. Защото Европейския съюз отдавна не е този красив организъм, който е бил при своето създаване и в годините след това. Тоест, ние когато се присъединихме към Европейския съюз, съвсем скоро, знаеш, избухна и световната финансова и икономическа криза, но проблемите на Европейския съюз са не толкова икономически, не толкова някакви, че някакви механизми не работят, че някое колелце се е повредило и то трябва да бъде поправено. Проблемите са в идеите на този съюз. Както виждаме и от последните събития, от последните години около Русия и около Украина, Европейския съюз вече се е превърнал в един най-обикновен придатък на големия си американски брат. И това е неговия най-голям проблем. А защо се случи така? Това не е ли, те не виждат ли така елитите на Европа, че така действат самоубийствено за себе си? Ами за елитите, настоящите елити на Европа, това не е самоубийствено за тях, това е много добре. Защото какво представляват тези елити? Тези елити са едни най-обикновени подставени лица на Вашингтон, смея да го кажа така, поне за повечето от тези хора, които са там. Тези елити, този елит европейски, брюкселски е по-точно да се каже, е много по-свързан с Вашингтон, отколкото да е свързан с обикновените хора, които живеят в Франция, Германия, Италия, Австрия, Португалия, Испания. Тоест тези хора са тотално откъснати от своите сънародници, от своите сънародници европейци и те принадлежат към едно съвсем друго образование. И ето защо е съвсем нормално от тяхна гледна точка те да действат просто като подставени лица на американския механизъм и пак казвам, това се видя изключително добре и изключително ясно вече беше показано, когато стана ситуацията с Украина, Крим и всичко останало. Това не създава ли обаче някакъв вид политическо напрежение, тъй като тези елити вече не действат в интерес на народите, които са ги издигнали до там? Това вече не създава ли напрежение, което примерно да ражда идването на власт на такива формации, ражда, които не е било предвидено да идват на власт? И за това имаме съпротива, все по-силна, която взима както десни форми, под формата на десни организации, включително и по-екстремни, и от друга страна пък раждането на леви политически движения. Тоест в различните страни, съобразно тяхната политическа култура, съобразно лидерите, които се появяват, се явяват едни или други форми. Ето ви, например, една Унгария или една Полша отскоро, където на власт са хора, за които най-важно е националното, които могат да бъдат дефинирани като десни, най-общо казано. Хора, които държат на традициите, на ценностите на обществото в противовес на мултикултурализма, който се насажда от Брюксел и от неговите съпътстващи уж неправителствени адепти. От друга страна обаче пък имаме и другия феномен, който е феномена в ляво. Както е да кажем това, което беше в Гърция или това, което е сега в Испания и в Португалия. Тоест хората се отдръпват от този някакъв такъв брюкселски централизъм, от брюкселското статукво и търсят своите представителства както в ляво, така и в дясно. Както в едно всеобщо движение, примерно да кажем за социална справедливост, което е лява ценност, така и в националното, което е повече в характеристиките на дясното. Европа направи много усилия за да смаже левите алтернативи на сегашния модел. Говорим това, което стана в Гърция. Въпросът е обаче, че това не е ли, пак ще повторя тази дума, не е ли самоубийствено за нея, имайки предвид, че ти смазваш една алтернатива, но не можеш да смажеш всички алтернативи? Да, не можеш навсякъде да действаш по един и същи начин, не можеш навсякъде да направиш така, че да се затвърди това статукво, което е минавало доскоро за непробиваемо. Лесно пробиваемо. Оказа се, че това, което ни се свеждаше като някакви брюкселски скрижали години наред, съвсем не са толкова свещени и съвсем не е толкова трудно те да бъдат успорени. Но в
тези централи луксозни в Брюксел, това не го разбират и това важи за целия брюкселски политически спектър. Важи както за Европейската народна партия, така и за партията на европейските социалисти. Да, нека да споделя едно лично впечатление. Партията на европейските социалисти, поне за мен, вече не е алтернатива. Аз присъствах на един техен конгрес тази много година. Не е, да. Опасявам се, че основният проблем за демокрацията, за състоянието на демокрацията в Европа, те посочиха правото на еднополови бракове, което нека да приемем, че все пак е някаква автентична кауза, но ако тя ти е центъра на фона на бедността, значи просто не ставаш, не ставаш като политическа алтернатива. Но обезмисленето на алтернативите не ражда ли края на Европейския съюз? Ма винаги ще има хора, които няма да са съгласни с това, което правиш, особено когато то явно е очевидно, че не става. И тогава действително хората започват да се питат, абе за какво ми е този Европейски съюз? За какво ми е този Европейски съюз, от който се облагодетелстват само една шепа хора? Само една шепа хора, които са свързани по някакъв начин с някакви финансови потоци, които текат от Брюксел към съответните столици. Съответно, една част от тях после се връща към хората, които ги разпределят в Брюксел. И разбира се, че все повече хора ще си задават тези въпроси и ще търсят някаква алтернатива. Те ще я намират навсякъде. Може някой да я намира в БРИКС, може някой да я намира на някакви други места, няма значение, но тъй или иначе вече, когато ти си спомняш преди 10-15, пък да не говорим преди повече години, когато се кажеше Европа, това беше символа на най-прекрасната цивилизация и до голяма степен това беше така. Защото Европа, за разлика, ако отново се върнем на социалната тема, Европа, за разлика от Съединените щати, представляваше съвсем друг модел. Да кажем през 50-те и 60-те. Да, златните години на Европа. Да, тогава Европа можеше да бъде контрапункт на Америка от гледна точка на това, че в същината на европейския проект не беше задължителната печалба, задължителното забогатяване, задължително това, че ти, за да успееш, трябва да разкажеш играта на всички около тебе, трябва да минеш през трупове, само и само за да станеш малко по-богат. И това се смяташе за върховна ценност. Да, това беше ценност в Америка, но не беше ценност в Европа. Малко по малко обаче, от 70-те години нататък, Европа престана да се различава от Америка. В Европа започнаха да важат същите това, което сега се нарича неолиберални правила, които важаха и там. И в крайна сметка, всъщност, нормалните хора се оглеждат и казват, ами, то няма никаква разлика. Това, което беше тази прекрасна европейска мечта, всички да са добре, всички да са щастливи, всички или хайде почти всички, че нормалните граждани имат право да бъдат, да имат еднакви възможности, а не само елита да има най-големите възможности и най-големите права. Това в Европа вече го няма и този Европейски съюз загуби съответно от своята привлекателност. Да, той Европейски съюз всъщност стана последната крепост на неолиберализма. Дори Обама си позволи да наруши някои от правилата, Европейски съюз не. Нека да поговорим за Ангела Меркел, тъй като в началото на тази година, когато Германия смазваше Гърция и се държеше като едва ли не войска, която нахлува там, всички ни обясняваха, че тя е стратега на модерна Европа и че Европа може да оцелее само през нейната фигура. А сега виждаме, че дори българските така медии започнаха да публикуват критични неща за нея. Кое е истината? Какво се причупи за толкова кратко време, половин година? Според мен все още никой не може да каже защо Ангела Меркел предприе този определено политически самоубийствен ход да покани всичките мигранти на света да дойдат в Германия. Защото да, Германия е богата страна, безспорно, най-силната държава в Европейския съюз, но дори и тя не може да си позволи да всичките милиони хора, които страдат по цялото земно кълбо, между другото в една скоба да кажа, те страдат до голяма степен благодарение на политиката на същите тези европейски държави, плюс разбира се и на Съединените щати. Но дори и страна като Германия не може да си позволи да приеме всичките страдащи хора от целия свят. И това много бързо се разбра, включително собствените съпартийци на Меркел започнаха да й говорят, че Германия не може да се справи с този поток, с този наплив от мигранти. И тогава тя съответно започна да говори други неща. Защо първоначално говореше така? Дали някой не я натисна? Дали не беше принудена да го направи? Или просто и тя беше заживяла с представата, че е силна и всемогъща и всичко и може да направи всичко, което поиска, не знам. Но е факт, че тази политика, която Германия официално водеше, определено налива вода в мелницата на движение като Пегида или на Алтернатива за Германия. Днес, между другото, слушах за едно изследване, което е направено в Германия, колко се увеличил броя на германците, които приветстват оградите по границата. Нали? Които германците, знаеш, ще имат този безкрайно тежък комплекс от Втората световна война. И те
просто треперят милите, да не би някой да ги обвини, че имат нещо нацистко в тях и съответно, нали, плюшени мечета, играчки, какво ли не, захарен памук и така нататък за всички, които идват от някъде другаде. Но ето, дори и тази прословута германска толерантност, друг е въпросът дали тя е искрена или просто е така лицемерна, но дори и те се отказват от това, защото виждат заплаха за своя начин на живот. Така че, нищо чудно, аз така малко се шегувам черно, но след като сега искат все повече хора тази, да се стоят огради по границите, и те скоро време ще поискат отново да се построят и крематориумите, нали, ако продължава тази работа. Беше един американски политолог, Джереми Рифкин, който беше написал една страхотна книга за европейската мечта. Остана ли нещо от европейската мечта? За стоящия вид, нека да го кажем честно. Има ли европейския модел някакво бъдеще, развиван по този начин? Развиван по този начин няма. А по какъв начин трябва да бъде развиван, за да може Европейския съюз да получи бъдеще? Иначе Европа, разбира се, като се замислим, ще видим колко много хубави неща има в Европа. Това, че можете да се движите свободно, или поне доскоро можеше, сега вече не знам с тия вълни какво ще стане. Това, че, примерно, млади хора от България могат да учат безплатно в Германия или в други държави, това е страхотно. Но пак казвам, ако Европа продължи по този начин, тя ще изгуби абсолютно всички цели свой и материален, и символен капитал, който е имала. Европа може да бъде сила, само ако има способността, възможността да се еманципира от своя американски събрат. Ако види, че такива действия, мието замете този действително самоубийствен ход, когато Европейския съюз наложи санкции срещу Русия, казвам самоубийствен, защото след това Русия наложи реципрочни санкции. Да, Америка също наложи санкции, само че Америка няма почти никакви загуби от тая работа, а огромните загуби ги инкасираха европейските компании и европейските държави, в това число и българските. Разбира се. Те също пострадаха от това. Това тема, която в България не се повдига от официалните медии, но е факт, не се повдига, че загубите са големи. И тези, защо го направиха това? Разбира се, че европейските ръководители знаеха, че по този начин те ще загубят. Да, окей, Русия ще бъде ударена, безспорно, но ще бъдат ударени и те. Защо го направиха? Защото пак стигаме до въпроса за елитите, европейския елит, който е рекрутиран и одобрен, изпускан именно от Вашингтон. Ако Европа продължи с това, нейните елити да бъдат рекрутирани, да бъдат обучавани, да бъдат индоктринирани изцяло в американската парадигма на мислене, тя все повече и повече ще затъва. Тоест Европа трябва най-после да се осъзнае като самостоятелен играч, тоест ако Европейския съюз иска да има бъдеще, той трябва да знае, че бъдещето е единствено в самостоятелността. Иначе просто са осъдени на изчезване. Но не дава ли Европа в момента съвсем други знаци? Ето този скандален случай, който се случи в Португалия, мисля, че трябва да го обсъдим, когато левицата спечели изборите с една програма срещу финансовите, срещу така ограниченията, срещу неолибералните мерки, а президентът ни им даде мандат. Това на практика не е ли преврат? Това да е преврата, не е, както в България говорят, че протеста за социални придобивки. Това означава, че по принцип волята на хората има малко значение за елит. Ма не беше ли същото разбиране и в Гърция? Същото беше. Да, същото беше, защото хората казват едно, а след това елита прави нещо съвсем друго. Но то е нормално елита да прави така. Защо? Защото елита знае, че той не зависи, това важи и за България, той не зависи толкова от гласоподавателите, той зависи от благосклонността на големите чужденци. Тоест, за тях е важно големите чужденци да ги промотират, да ги слагат някъде на някакви позиции, било то в България, било то на някакви служби извън България. Така че за тях е важно одобрението на големите началници. А що се отнася до одобрението на народа, не е чак толкова съществено. И за това, ето както и ти казваш, за португалския президент, за него не е толкова важно как са гласували хората. За него е важно, че той трябва да изпълни едно поръчение или някаква мисия да света според него изглежда така. И няма значение, че хората са гласували по друг начин. А ще може ли европейския елит да се освободи от тази своя зависимост от американското парадигма, от американското мислене, особено като виждаме, че сега се опитат да сложат и последната усмирителна риза върху Европа, трансатлантическото споразумение. Какъв е варианта? Ами ето точно това трансатлантическо споразумение ще бъде лакмус. Той ще се види дали Европа има силите, като казвам Европа, имам предвид, разбира се, европейския елит. Дали има силите, дали има способността да действа самостоятелно, защото ние виждаме, че
редица там някакви европейски комисари и други важни чиновници непрекъснато върват и обясняват колко хубаво е въпросното трансатлантическо споразумение, както трябва да бъде прието на всяка цена. Според мен, прекрасно знаеки, че то никак не е хубаво за европейските държави, но въпреки това работят за да бъде то прокарано. Ако то бъде прокарано, да, това действително ще е смъртта на Европа. Това действително ще е смъртта на нормалния европейски живот и ще бъде отново господството на транснационалните компании, на компаниите, за които нормалните хора нямат никакво значение, единствено значение има печалбата и те са готови на всичко в името на това тази печалба да бъде увеличена. Да. А когато сега говорим за кризата в Европейския съюз и покрай бежанската вълна, винаги възниква така един главен въпрос: кой е виновен за причините, които я предизвикаха? И сега разбира се, че има едно мислене, което казва: не, няма как в Европа да носи вина или Съединените щати, а другите казват: Съединените щати носят вина. Въпросът обаче тук е друг. Руският президент Владимир Путин със своята намеса в Сирия и атаката срещу Ислямска държава предложи някаква алтернатива, някакво решение. Европа дали разбира, прие ли тази протегната ръка според тебе? Не знам, според мен Европа отново реагира някакси неясно, т.е. без някаква определена мисъл за това, което става. Безспорно Европа или поне отделни европейски държави имат вина до толкова, доколкото тези европейски държави много активно участваха в разбиването на държави от Близкия изток и от Северна Африка. Нека да си спомним само Франция по времето на Саркози какво направи в Либия или Великобритания по времето на Тони Блер какво направи в Ирак. Между другото, съвсем наскоро Тони Блер каза, че не бил прав. Да, той си извини. Не бях прав, извинете. Няколко милиона жертви по-късно той реши да си извини. Това, че толкова хора загинаха и продължават да загиват, няма никакво значение. Тони Блер, който между другото след като престана да бъде премиер, той изведнъж се оказа, че бил някакъв много вярващ християнин. Преди това не го бил казал, защото не било удобно, но след това той навсякъде обяснява какъв страхотен християнин бил и как вярва в християнските ценности. Не знам как това се връзва с това, което англичаните и британците направиха в Ирак, но ето, тези такива държави, да, носят отговорност и те заслужават техните държави да бъдат напълнени с мигранти. Само че Дейвид Камерън казва от самото начало: забравете, никакви мигранти няма да приемем тук. И там има една абсолютно желязна стена, макар че да не изглежда така, която не допуска никакви хора да стъпят на британски остров, на британските острови. Така че, ето виждате, че тези хора и тези държави носят отговорност. И да, действително, трябва по някакъв начин Европа да си поеме солидарна отговорността заедно с Съединените щати за батака, който създадоха в Близки изток. Много са смешни сега. Не мога да не се върна на българските либерални. Разбира се. Които, нали, аз просто се потрисам всеки път, когато чета техните мисли, които казаха, че сега тази бежанска вълна се дължава на ударите, които Русия прави в Сирия. И че и човек си казва ми, значи преди Русия да удари, значи бежанска вълна няма. Ма то беше обратното. Тоест тази бежанска вълна, тя вървеше цяло лято, когато нямаше помен от руски удари, но това не им пречи да кажат, че Путин е докарал бежанците в Европа. Ако не е Русия виновника, тогава виновник става чудовището Асад, което да, нали, би ги тормозило. Добре, ясно, че българските либерални обяснения за света са известни със своята карикатурност, но въпросът ми е, виждайки сега поведението на Русия и как тя неочаквано за много от нашите либерали стана незаобиколим фактор в Близкия изток, мислите ли, че започва да се оформя някаква алтернативна визия за света, за някакъв различен модел на развитие? По принцип, този поглед към Русия е свързан точно с това, което казваш. Защото когато се говори за Русия, се говори не плювателски, когато говори за Русия нормално, моментално либералните анализатори ще ти кажат: у, рубладжи и путинис. Тоест, ти трябва задължително да плюеш Русия, за да не те наричат путинисти и рубладжи. Да, да не влезеш в такова, че да, си слуга на чудовището. Тоест, съвсем нормално е, когато човек се опитва да намери някакъв друг път на развитие, отколкото този, който му се предлага от Вашингтонския консенсус, той да търси някакви други модели. Било то модела на Китай, било то модела на Русия, било то някакъв друг модел, няма значение. Но е факт, че хората търсят все повече и все повече ще търсят тези алтернативи. Да, някои ще ги намират в Русия. Аз не казвам, че това е най-правилният път на развитие на едно общество. Даже напротив, аз смятам, че не могат сляпо да се прилагат едни модели. Т.е. ако говорим за България, ще бъде безкрайно тъпо, ако решиш да приложиш, да кажем, китайския модел или модела на Владимир Путин. Модела на Китай си е валиден за Китай,
модела, който сега съществува в Русия, си е валиден за Русия. И между другото, ако Путин има някаква голяма заслуга, то е, че успя да създаде такъв модел, който е много, много пасва на тамошното общество. Защото това, което беше при Елцин, то пасваше на американското общество, на американския естаблишмент, докато това, което прави Владимир Путин в момента, той прави това, което е характерно за Русия. Няма да се пускам в някакви дълги исторически екскурзии назад във времето и в това как изглеждало по принцип руското общество, но да, това, което се прави там, е за руското общество е добро. Това изобщо не означава, че ако решиш да го приложиш в България, то ще бъде добро. И затова аз никога не съм казал, че трябва да бъде приложено това. Ако все пак ние... Не може да бъде. Да. Те се бе твърде съвсем различно. Представяш си, да. Но ако можем на нещо да се учим от Русия, то е най-вече на защита на националните интереси. Защото Русия също дълго време през 90-те прибиваваше в едно такова абсолютно раболепно състояние по отношение на Запада. Там, като се казваше западен инвеститор, това беше най-светия човек и прекрасният човек, както и у нас. Не, можем действително да се учим на защита на националните интереси, на защита на България, преди всичко останало. И чак след това да мислим за това, че трябва да просперират и чуждестранните инвеститори, че трябва да просперират американските централи и всички останали. Ето това, ако се научим, ще бъде добре. Добре. И последен въпрос тогава. Мислиш ли, че това е възможно да се случи? В България най-накрая някой ясно да формулира национален интерес да го следва, а не да следваме така някакви други модели, като примерно американските интереси, като се обявяваме срещу Русия, или пък тук да защитаваме само чуждите инвеститори, а българския бизнес да бъде тъпкан по всякакъв начин. Мислиш, че това може да стане в близко време? Много е трудно, обаче не е невъзможно. Аз... Сигурно в старо време биха ме обявили за волунтарист, но смятам, че страшно много зависи от желанието на хората и от волята на хората. Ако има някаква критично голяма група от хора, които могат да поискат това, за което ти говориш, то ще се случи. Както ще се случи и някакви други партии, различни движения, политически различни от досегашните, те няма да бъдат такъв тип партии, като тези, които знаем от миналото, задължително десни, леви или няма значение. Това може да бъде някакъв микс от всичко останало. Нищо не пречи една лява партия, даже според мен е задължително, една лява партия да бъде защитник и на националния интерес. Между другото, случая с Сириза е точно такъв, защото Сириза да е една левица радикална, но в същото време тя много силно защитава и националните гръцки интереси. Тоест, националното не е задължително в конфликт с лявото, а напротив, левите, нормалните, съвременните партии и движения трябва да защитават и националната идея. Този интернационализъм, който познаваме от 19 век, нали, той си е бил за тогава. Днес ситуацията е съвършенно различна. Така че аз смятам, че ако има достатъчно хора в България, които да поискат да се защитават този национален интерес и в същото време да се защитават социалните права на хората, техните социални придобивки, а не непрекъснато все повече и повече хора да изпадат, да се маргинализират, това ще се случи. Да се надяваме. Благодаря ти много за това интервю.